Сега ако ми бяха дали, ако то вчера беше такова, ке бе да докараме то чепел да гръмне тук и да ке бе го тръпваме направо за чеки. Гръмне бе, тук ще се разпуши. Само кек да му намам резервара догоре, там на бензиностанцията и само вземи. Даже знаеш какво? Даже момче може да туриме, даже кек да поръчаме много качване. Примерно, ако не трябва да ми следваш. Его, бата си каро. Каква е такова, бе? О, чак на дълги иде, бе, о, гледай го. Като дълги мама, бе, без да иска да са чукнал. Не бе, он следва би дойде чукнал лоши, силно да не мисли, че горе от таблото. Дай го е толкова. Опс, предай си само, че почва. Гледай, дълги, о. Бата стои каро. Баща ми, бе? Кажи му да вкараме вътре, бе. Кой е, бе?